Гледайте, само ви показах какво стана въпрос. Сега ще минем по едно мостче на Тискара и ще се качиме към селото. Че бях малко на разходка, ще се качиме към Лакатника, ама... Или може би просто ще седем на гарата. Чайте, че идват някакви микробуси работи. Да ми не минат през краката. Чайте сега. Този път може да се обърне май камерата, само не знам дали е добре. Защото имаше слънце отда, ама сега за малко се поскри. Не знам дали си целя главата. Доста по-зле е така, ама... Ей, ще ви снимам с къв шампан, се къпах тук при баба ми. С пептиди. За здрава коса с пептиди. И сигурно ако съм тук... Ало, чайте, това е на обратно телефона ми май. Ой, лоша работа. Чайте, някаква кола идва и ще пресечеме. Май сме ние. Май сме ние. Да си... Ой, то няма вода, бе. Погледнете за какво става въпрос. Бати бедното. Буквално супер сухо е. А така, да, нещо съм обърнал май телефона, ама то се та. Защото принцип май тук ми е камерата, но само е в друга страна. Мале, добре, че разходи малко сега духа, сянка е. Жегичка си е като цяло. Ама мисля, се да... Гърмеше яко. И се чуваше дали да вали, ама като гледам... Нито е валял, нито... Изглежда да завали. Макар че реално толкова малко вода тук на този мост не съм виждал, може би никога. Толкова беден Искър. Има 100 гущера, стойте да видите. Само ходиш и... Гледайте. Ара бе, тук някакво. Така ще да видите от всяка от ляво дясно гущери. Или то няма реакция да обърна да ги видите. Споко, нека всеки ден наргиле, после 10 стълби и се задъхвам. Няма проблем. Тук по тия стълби съм виждал и змии, така че трябва да се гледа у краката. Там ходихме с един приятел преди колко? 3-4 месеца. Чакай, откъде се пресича. Примерно от тук. Ама ще трябва да ви остава, че да... Така да гледате малко небесата. Че май не хванах. Какво стана? Не хванах май откъде се качва. Добре, духа, ма си е жега. Става да намеря къде седем, иначе това е просто. Не гледайте. Добре ли? Той има реално много... Ой, стойте, ви се скарам сега. Преди съм седнал за въпросите така. Диджитала
и тедака или тетката нещо се карат. Изтрил съм ви коментарите и на двамата. Ако си пишете някакви глупости, няма да ви ги чета. За какво си пишете един с друг, ако не се харесат? Просто следващите пъти, който храни другия, му махам там коментарите и готово. Окей? Окей. Разбрахме се. Трябва да измисля къде да седна да прочета коментарите. Ча, що така? Муха в ухото е работа. Ти-ди-ду-ду, идва влак. Я. Ево тук му го фана. Ево тук май. Пау! Копеле, ние сме снимачи. Снимачи е добро. Я. Е така май е по-право. Ще идваш и днеска, пич? Я. Видин София ли е то? Не го знам от старите. Май тук си седаме ми е екстра. После ще качваме нагоре, защото не сме да се разхождаме тук да четем въпроси. Така. Майко, много ми е жега. Аз се изкъпах буквално. Преди да излезна, викам, о, сега ще разхлада. Разходих. В момента дали не се виждам, но... Не бе, чай са. Главата ми гръмна. По-добре да си мълчи и да четем въпроси. Така. Реално ти сам го каза, кога няма какво друго да правиш, най-добре учиш. Отиваш някъде, къде нямаш тел, нямаш външни разсейващи фактори и само учебните материали. Аз уча на един стар лаптоп, а компа ми е изключен. Телефонът е прибран, слагам си някакво време. От 12 до 5, след 5 почивка. 12 до 5, 5 часа. 5 часа ми е много на мен да уча без да спра, нали, освен в критични ситуации, когато е примерно деня преди ученето. И пак 5 часа е много, според мен. Те даже хората препоръчват примерно на 1 час 15 минути почивка. Ама, ако сте много тегави, 5 часа може, но мен ми се струва много. Примерно, 2-3 часа нещо яко да задълбаш и после малко почивка, че то главата гръмва. Усещам как ми текат сълзища ръка. Буквално ми тече пот от главата. Сутринта тренирам и си правя крачките. Правя и леки почивки по време на ученето. Аз също така бих направил тренировката между ученето. Т.е. уча, отивам, тренирам, уча. Като ресет. Като още една почивка. Но другото пък е, че сутрешна тренировка е много силно. Наистина сутрешна тренировка може много сила да даде и ебати старта на деня може да даде. Аз по едно време, по-миналата година тренирах сутрин. А преди това пък основно тренирах сутрин. Като не сърбеш преди няколко години, 3-4 години. Основно тренирах сутрин и беше много силно наистина. Тук малко мирише се едно пикай върху мен куча. Така, No Name или как се казваше, общака е много оферта. Мисля, че е No Name, да. Му видиш името, принципно. Можеш принципно да му видиш името на коментара му. Така. Текът ми в момента капки е от тук. Баси. Аз ви казвам, ти жегата, това направо мор. Сутринта тренирам и изправя така. Правя и леки почивки по време на ученето. В него има да се запишеш за пералния. В общака, поне в някой. Единственият проблем е, че ще сте трима и е на късмет с квартирантите. Столът също е оферта. Маля, аз много се кефих на стола на техническия, между другото. Взимах си 2 комбота, защото то беше основно с салата или супа с десерт. И си взимах 2 такива. 4 лева бяха. 2 такива бяха 4 лева, не едното. Едното беше 2 лева и другото 2 лева и ставаха 4 лева.
И примерно си взимах едното шницел то беше шницел с гарнитура картофи и си взимах салата покрай него, зелен моркови или там каквото имаше, или пък супа, пилешката беше много добра. И примерно по някой път си взимах 2 супи с шницел с картофи, с пиле с ориз, с 2 ябълки, примерно, защото десерта беше ябълка или пастичка или някакви такива работи. Или банан. Така, топ комбото беше наистина, имаше много як шницел с такива картофи на фурна. И шницел с картофи. Второто основно, каквото е нещо друго яко да ти има, защото то бяха 3-4 основни, 3-4 супи или салати. И примерно мусака ми е второто основно. 2 вида различни супи, примерно един таратори и една пилешка, или пък един боб и една пилешка. И 2 бананчета. То направо се убивах за 4 лева, направо се унижавах. И аз после примерно имам плуване и така лежа просто във водата. Така. Единственият проблем е, че ще треним така. Купонът ти е, мисля, 5 евро на ден за 2 хранения. На 33 столът е хубав, той е на УНСС, но пускат и други студенти. Да, там също съм ходил да тествам, пускат всеки. Аз съм ходил да тествам в доста университети, между другото. Квартира само ако имаш възможност и това включва да можеш да учиш спокойно, да имаш и социален живот. Ама според мене, не знам. Аз с много от вас не съм съгласен за тия теми, защото това дали ще имаш социален живот и дали можеш да учиш, може да не е толкова пряко свързано с теб, защото може някой да ти пречи, Иванчо, Петканчо и така нататък. Обаче социалният живот, това си зависи изцяло от тебе. Дали ще си на квартира или на общак е все същото за социалния ти живот, според мен. Дали ще излизаш навънка и дали ще комуникираш с някакви хора, дали няма и така нататък. Какво общо има? Какво значение има? Ако ще бачкаш някаква не IT работа, само за да отидеш на квартира, според мен е излишно. Ще разбера вече, ако не можеш ги трябваш от общак. Ако бачкаш някаква не IT работа, само за да отидеш на квартира, според мен е излишно. Ти може би говориш на Cool ли му отговаряш? Не знам, защото... Не, всъщност ти писа за No Name, а пък Cool беше момчето, където каза, че се чуди дали да бачка във Варна и да продължи там или да дойде в Софийския. Може би съм изгубил аз връзката. Но според мен няма лошо, ако не можеш да бачкаш IT работа, да бачкаш не IT работа. И другото е, че не всеки иска да учи IT. Може би конкретно някой човек визираш, ама много не си спомням какво точно е написано. Така. Сега, от новото клипче. Това беше Digital, предишния му коментар, вчера дет не го довършихме. Даже аз се изпотих от това видео. Погледни какво става. Тъка. Буквално тъка. А лелката наистина да се думка. Ние пък ходихме с моя Вери на Кинг Конга, бургаска версия на Subway. И едни бахти готините батки ни обслужваха. Даже ни спря един да се извинява, като не разбра и сложи на целия сандвич 8 вместо на половината, както му казаха. Има го на графа в София. Може да ги пробваш. Реално бих го пробвал. Да, това за първ път го чувам Кинг Конг, между другото. Я чайте обърна да видя добре ли са нещата. 13 минути да умрем. Трябва да съм бързичък. Но да, малко и разходка имаш тук и исках да мина през моста да ви покажа. Аз не бях минавал и минах от друга страна, преди малко като излизах. И този мост буквално, то няма вода в Искъра, бати. За мен са много по-добри, имат и палачинки. Ще го пробвам наистина, това звучи яко, не съм ги тествал никога. No Name. Абро, тия насени като личния психолог и съветник, само един климатик ти трябва, че жегата да ти е тъпа ела продължава. Ами, то тук са навънка няма как. А тук на село нямаме климатик, да. Тук нямаме климатик, иначе у нас ми е добре на климатичо. Така, Йоханесбург. По случай излизанията, при мен положението е предимно вечерно време, се събираме с повечето вери в кварталния бар. Такива неща искам да ми пишете, защото ми е интересно просто какви са вашите социализации и така нататък, защото това вече го говорим 2, 3, 4 видеа, обаче аз не разбирам. Само ми казвате, социализирай се. Кога социализираш, защо не се социализираш и някакви такива работи, като според мен аз се социализирам достатъчно. Или поне аз го намирам за достатъчно за мен си. И въпросът ми е, вие как се социализирате? Рано по този начин може да дадете някаква идея. Защото да, нека да не пак да говоря едно и също, защото само ви губя времето. Иначе ето да, като се знаете 10 човека, събирате всяка вечер в барче, звучи екстра. Но да, много зависи кой е заед с детето, жената
и така нататък. Абсолютно. Хората генерално си мислят, че живота им ще се оправи, ако си намерят половинка. Това го пише Тедак. Така. Казвам ви пак, Digital и Тедака, не се карайте, не се псувайте в коментарите. Единия си пише коментар, другия си пише коментар, немате допирна точка, готово. Толкова е лесно. Ако един напише нещо на другия блоква единия и аз махам съобщението на единия. И така вече ще бъде решен по крайен начин проблема и единия просто няма да пише. А за какво трябва да стига там? Пишете си и двамата, не се тормозете един с друг, не се закачайте, готово. Все сме в детската градина. Бати. Трябваше да изтиря 5 съобщения или 4 или не знам. Така. Влезнат. Истината е, че тези хора като влезнат във връзка, повече случаи реалността се разминава с очакванията им и се връща в същото положение, че понякога и по-зле. Има много хора наистина, които са много зависят от това да има... Аз им по-миналия път мисля, че ви го казах, защото че познавам хора и мъже и жени, даже малко повече жени, които буквално няма как да не са във връзка. Трудно им е да са сами. Не знам това как го... Най-вероятно това идва по-скоро чисто от... не са свикнали да са сами, да правят неща сами, да са си самодостатъчни, както миналия път някой каза. Буквално най-вероятно това им е проблема. Не се дишам между другото за 10-ти път. Буквално дишам и то дишам огън, баси. Така. Денко, върху социализирането наистина доста голямо влияние има възрастта и до някъде града бих казал. Града, според мен, забелязал съм, че селца, градчета, хората са си по-такива, по-сплотени и по едно и също правят и по-лесно може да се събират според мен и навънка да си висят. Но зависи от кварталите, има и такива квартали в София, реално. Но да. И аз също съм в голяма компания, която излиза всяка вечер и особено в по-малък град е доста по-лесно. Тогава обаче се получава и това, че просто е скучно и не се случва нищо, когато излезнете. Предполагам да излезеш савери, след като не сте се виждали една-две седмици, е доста по-интересно и има повече какво да си кажете, но в крайна сметка си е човек до компания. Реално да, най-вероятно повече ще има какво да си кажеш някой, който не сте виждали една-две седмици, отколкото всеки ден да излизате, но пък вие винаги може нещо да правите всеки ден. Но пак това какъв вид социализация, защото на мен не ми пречи абсолютно всяка вечер да излизам с абсолютно един и същи трима човека и да праскаме белот. Абсолютно не ми пречи. Но това по какъв начин ти подобрява социалните скилове, обогатяваш се социално и така, и така, и така. Буквално както казваш, вие излизате и правите едно и също нещо, няма лошо. Това е време с приятели, това е fun time. Но по какъв начин това е quality социализиране? Защото за мен вчера мисля, че го казах, за мен социализирането до някъде е да се... някаква нова информация да поемаш от нови хора. Или и те от тебе, нали? Да обменяш информация с нови хора. Това за мен е социализирането. Защото ако си говорите едно и също, с едни и същи хора, това как е социализиране? Това е просто fun time. Това е да се видиш с приятел. Така го намирам, не знам. Докато да, ето един път в седмицата се виждам стоя, един път в седмицата Соня, 2 пъти се стоя и се за 3, 4, 5, 7 дена има какво да си кажем, какво е станало с това, с онова, на тая тема, на третата, на петата и така нататък. Така. Също така не мисля, че социализирането задължително трябва да загърбва гейминга или обратното. Просто можеш да намериш някакъв баланс или да наблегнеш повече на това, което смяташ за по-важно или ти е по-интересно в дадения момент. Аз също така смятам. Аз лично за себе си. Оня въпрос ми хареса, че загадна тази тема, защото аз за себе си съм се виждал съм за себе си, че по някакъв път съм прекалял с тия неща, с игрането и с стримането и така нататък. В момента, честно казвам, даже повечето пъти, като гледам, стримам по 3 часа. Средно по 3 часа и по някакъв път по повече. Но не е повече от 2-3 пъти седмицата да стримам по повече. А 3 часа реално е окей. Защото е имало периоди, които съм виждал, че прекалявам, съм стримал в денонощието по 10 часа. Буквално. Всеки ден. И това като имам работа. А когато не съм имал работа едно време, нали съм си изкъртвал, но да. Според мен в момента съм в някакви окей граници, такива хелти. Това е според мен. Вие мога да кажете дали го виждате по друг начин. Така, Вълчо. Лелката така, трябвало е веднага да викаш менеджери, путки майни и подобни.
прасетата по всички магазини. Не им се работи 2 минути, 2 клика, цак-цак и всичко се оправя, няма такова нещо, не може. Принципно и аз така смятам, освен ако, нали, както казах, нещо ново не са вкарали. Дано имат имам някакъв опит в това и много съм намразил всичките мизерници, дето работят по всички вериги. Не знам, просто и е бил тъжен деня нещо според мен и се опита да си го изкара на други. Ама на мен ми стана смешно и ви разказах, че има и такива смешници, нали. Защото това е мизерно, защото, не знам, някаква кисела лелка. Така, Асакура. Абро, мисли ли си за това, че физическите ти проблеми могат да се... Да винаги влиза с някакъв много тегъв филм. Радва принцип. Мисли ли за това, че физическите ти проблеми могат да се дължат на нещо психоматично? Психосоматично, защото казваш, гърба ме боли, коляното, врата, ето са. Може проблемите ти, или поне по-голяма част от тях, да са психосоматик и да трябва да адресираш тях, за да правиш физическите. Може. Принципно може, има ги такива случаи, но честно казано за моите проблеми, примерно, боли ме коляно, защото имам скъсани връзки. Връзките не мога от главата да си ги скъсам, знам как съм ги скъсал, къде, кога съм стъпил на цяло коляно, кога съм си легнал на коляното и така нататък. Гърба ми, то ме болеше гръб с врат, с рамо, защото ми се беше възпалил някакъв нерв. Нали? Това е моя диагноза, между другото. Някакъв нерв. Един друг приятел, къде се срещнахме в метрото, ми каза, че имам забравих му името на това, но майка ми също ми каза, че същото ми се е получило и вика, е много грозно. Сега като мене ще те боли цял живот врата, като те надуха малко. Забравих му името, каза плексит. Плексит. Това ми каза майка ми, това ми каза един друг приятел, ама аз си мисля, че някакъв нерв просто бях... Я си изправя малко. Така. Явиме. Да. И си мисля, че просто някакъв нерв бях възпалил. Защото с противовъзпалителните доста по-добре станаха нещата. Чайте, вие колко минути са? О, леле, 22 минути. О, леле, моля. Добре. Да, това и без това е последния въпрос. Също нерва не знам от какво. Всъщност аз си мисля, че защото няколко дни подред, 2-3 дни подред, нарочно правих в нас течение, защото ми беше много жега и отварях абсолютно всички врати. Надувах климатик, духаше навсякъде и аз седях абсолютно гол. Това докато работех. И мисля, че оттам просто така ме надуха, че мамката ми се... Да. Мисля, че... Я вижте тук за финиш. За финиш край. За финиш край е добро. А тази червената къщичка, виждате ли? Там има една червена къщичка. Така че, момчета и момичета, чао на всички и до утре.